Здравейте на всички, аз съм Брани Тодоров и пети епизод на Майнкрафт оцеляване. Продаваме. Какво подявате? Опа, изглежда съм сейфнал света. Сега всичко е прецакано. Да. Това всичко е прецакано. Изглежда, че не съм сейвнал света, защото съм тъп. Трябва да го правя всичко наново. Да бързо лягаме, но набираме тук неща. Айде. Тук има го. Да събираме личи. Най-много ме изнерви току-що. Гати тъпотията. След това го хапна. Бива го. Но трябва да правя всичко. И отзад градината няма да я правиме. Не, това е излагат се, няма да правя отзад градина. И това е. Това е по-лесно. Още не мога да повярвам. Светът ми. Моя собствен свет. Няма да имаме заден двор, аз просто се нервирам. Значи, няма как. Не, аз го сейфнах. Добре, но иначе ще го направим. Слагаме всички ненужни работи вътре. Не вземат мега много място в ивента. Леле. Ама айтеми са тука. Това е така. Не. Пълне да си. Нема какво да кажа, бе. Да не мога да се върна. Не. Това ме изкарва вече извън релси. Това е чудо, бе. Каква е тази игра, бе? Бива, ма... Чай да направим. 3 печки. Ти чудото. Добре, сега се оправим. Като цяло, днеска ще одиме да си събираме дърво. Правиме. Ще събираме камъняк, колкото искате.
Това е достатъчно. И после събираме камъняк, и сега първо ще събираме дърво. Дървеняц. Чакай, бонче, чупено. Тук е стълбището. Ще направя долен етап днес. Да бе, много съм прост. Така. Много браво. Каше. Само нека да сходим по някоя силвата. Ох, Боже Господи. Цялата къща. Това скелет аз го помним. Това се сложа. Метра. Едно, две, три. И аз нападение. Добре. Всичко излезна. Сам. Това дърво нацепих ли го? Целото тук. И е това тук. Чакай. По-бързо. Ще отделя специално. Това епизод е специално за мазе. Не точно мазе, ми долу ще е честрум. Много печки. Не, много печки. Горе. И легла. Те съм правда по ти. Добре, 7 минути. Са минали вече. 15. Имаме 7 минути да направим долният. Аз мога да го довърша в другия път, но ще го направим до някъде. Тук почваме. Няма да е кой знае колко е. Всъщност ще скипна докато направя всичко това. Здравейте отново.
Тук крихме пещеричка и вътре ще сайрам и качвам се нагоре да покрием следите. Чакай. Ето тук е с кабел и ето тук няма. Ох, не. Много съм прост. Колко щета съм прост. Така. Го правиме. Си правиме много дърво. Правим си стълбички. И почваме. Ей така. Опа.